Здравейте, това са новините по света и у нас в 8. Шести ден от войната в Украина. През изминалата нощ руски военен конвой се е придвижил северно от украинската столица Киев. Сателитни снимки показват, че той е дълъг около 64 км и е в непосредствена близост до Киев. На беларуската граница са разположени и допълнителни наземни сили и хеликоптери. И през тази нощ продължиха сраженията в столицата и Харков. Съобщава се за убити цивилни. Мирните преговори между украинската и руската страна в Беларус завършиха без резултат. Двете страни се договориха за среща отново след няколко дни. След като подписа заявление за членство в Европейския съюз, Володимир Зеленски призова за затваряне на въздушното пространство за руски самолети и хеликоптери. Злото, което се е въоръжило с ракети, бомби и артилерия, трябва да бъде спряно незабавно. Трябва да бъде унищожено икономически, за да покажем, че човечеството може да се отбранява. Трябва да помислим за пълно затваряне на въздушното пространство за руски ракети, самолети и хеликоптери. От Белия дом реагираха хладно на предложението за затваряне на въздушното си пространство. Говорителката Джен Псаки заяви, че подобен ход би бил равнозначен на директен конфликт с Москва, какъвто Вашингтон не желае да има. Съединените щати все пак не изключват въвеждането и на подобна санкция. Според Псаки, към момента няма необходимост от повишаване на степента на опасност от ядрена заплаха. Всички опции са на масата. Следим ситуацията отблизо и реагираме според развитието й. Все още наши самолети се налага да преминават през руското въздушно пространство. И затова този ход ще бъде направен единствено в краен случай. Морска компания от Варна, която наема моряци, включително от Украина, организира транспорт за евакуация на хора от Одеса. С тях пътува и наш екип. Светлана Ганчева е на пряката ни линия от там. Здравей, какво можеш да ни кажеш към момента? Здравейте, намираме се близо до пожарната в Одеса. Хората изключително бързо и организирано вече се настаниха в автобуса, с който ще пътуваме обратно до Варна. Жени с много деца, възрастен мъж с бастун, един домашен любимец в раница. Хората са взели най-важното за себе си, изключително емоционални с разделите тук, защото мъжете остават. Извинете, подготовката в момента включва последна проверка на списъка с хората, които ще пътуват. И в момента, в който ние приключим, тръгваме обратно. В Одеса започва да вали сняг. Разбираме, че пътната обстановка обратно към България е тежка. Но така или иначе, единственото, което движи хората, е надеждата, че ще избягат от войната. Те споделят, че в Одеса не е толкова страшно, колкото в другите градове, но войната тук се усеща и затова те всички напускат. Тръгваме към Варна. Надяваме се до края на днешния ден да пристигнем. Благодаря ти, Светлана Ганчева, на живо от Одеса. Моля ви, пазете се. Въпреки изключително тежката ситуация тази нощ, нашите сънародници, евакуирани от Киев с 4 автобуса и дипломатически автомобили с конвой, вече са на молдовската граница. Това съобщи Митко Димитров от прес-центъра на външното ни министерство. По информация на По света и у нас, конвоят от Киев вече е преминал и границата с Румъния. В конвоя има освен българи и чужди граждани. От външното ни министерство се надяват днес да бъдат в безопасност на българска територия. Автобусите пък, които тръгнаха от Одеса през нощта, вече са на българската граница. За тях е организиран полицейски ескорт, за да минават безопасно. По думите на Митко Димитров, и в Одеса ситуацията вече се усложнява. Очаква се да се въведе комендантски час по пътната инфраструктура и да не може да се придвижват никакви транспортни средства. 58 наши сънародници са поискали транспортиране от Москва. То ще бъде осигурено основно чрез сухопътен транспорт. Нашите сънародници, които вчера тръгнаха от Киев с 4 автобуса и отделно дипломатически автомобили и коли на граждани, вече са на молдовската граница. Преди на нашето включване успях да разговарям с външния министър, на която също има тази информация.
Всичко преминава за сега добре. Доста усилия бяха положени да можем още през вчерашния ден да се осигури този безопасен коридор, за да могат нашите сънародници и цялата ни мисия от Киев да потегли. В четирите автобуса, освен български граждани, има и от други националности. Надяваме се през днешния ден вече те да могат да бъдат на българска територия. За още новини следете сайта ни bntnews.bg. Следващата емисия по света е у нас е в 9. Останете, с денят започва и Христина Христова. Преди това е прогнозата за времето с Павлета Терзийска.